Cola Pride, хора, вижте, Васил, не си оправя легото. Не взимайте пример от такива хора. Колафите, бе! Нищо. Нищо. Окей! Васе, гащите ти се виждат на легото. Аз нямам гащи, бе! Това искам да те бейтна. Аз имам дънки! Имам дънки хир, чакай. Имам дънки хир, найс. Ай, гащи в дънките. Нямаш хир. А, има ги скил. Чай да не, чай да ги махна тук да не се гледат, тук имам документи. Чай малко са, ти очила са по-мръсни от задника ти, брат, нищо не виждам, чай ги избърша. Не, съм сигурен, че ни задника ми е толкова мръсни. Ще ги да го подушиш, че са ви. Абе, чакай бе, то легото ми е мазало, стой сега да го оправим преди да почнем, стой. То какъв е това червей на възглавницата, бе? Хората викат, че аз съм с... Възглавницата да махнем. Хората викат, че аз съм с пенсионерския хол, вижте стата на Васил с тия цветенци. Ей, затова гринскрина винаги седи тука. Защото зад него нищо не се вижда. Това преди е било стата на баба му, човек. 100%. Гледай го, брат, как се оправя го тук, като некъв хроманьорец. Уйди! Васил срещу лего трябва да се кажа в диван. Така. Покриваме стола. Още цветенца. Брат, само се представя някой да му каже какви са тия цветенца отзад. Кво бе? Васе, да не е цветница при тебе. Защо? Цветни органи, цветни тапети, цвет е на сигурно до компютъра имаш. Не, до компютъра имам. Емека. Емека? Защото тя там... Я ми снежен човек. Ти се режеш, бе. Не, това е кухненска хартия. Защото, нали си ям тука. Я покажи веднага. Кое бе? Чакай, ето. А, добре. Не, покажи емеката пак, искам да вия. Сигурен съм, че беше за туалетна. Мамка му. Пише Kitchen Roll. Да, на мен ми е наобратно, съжалявам. И при мен е. Чакай, преди да влезем в Home TV, дезинфекция на ръцете, че нещо да не фанем там. Чай бе, забравих най-важното, да изчистя очилата. Чай, с мокра кърпа ще ги чиста. Това се едно монстра се ги бърши. Не, аз ги бърша с микрофибърни, като хората. И това е микромокра фибърна. Ау. Добре, спряйте тук. Така. Чуй ме сега. Забравих какво ще да кажа. А, така, на главата си го сложи. Перфектен. Сложи го на устата, брат. Мути се. Махни го. Ти бабичка на предблока ли си? Така прилича на някое градинско джудже. Тъмната стая се задава във си. Калинчев. Едно, две, три. Дарк Вейдър! Омага! Чудене! Не ви кажа, че има фреска майка. Ей, французин. Халло! Ти си башкат французин. Това е маска против аутизъм. Това на дядо ти ли е, бе? Да! И си служи очилата. И очилата служи атака. Ще си като италянска мафиот. Въсне служи се едно цветенце в ушето, на ушето отгоре. Ако има едно цвете, ще му кажа и на другото да си сложи, на двете уши. А така, перфектно. Перфектно. Може попитам кой фен ти е дал букет. Това е на баба ми. Перфектен. Хора, линкове за моят канал и за канала на Shadow Fox в описанието ще има. За кво? Като аз го правя? Е, нищо не присъстваме. За всичките пъти, които ти забрал да ни сложиш линкове. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Оме ТВ. Преди да продължим, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игрите от ZOMBG и промокодът HEX за отстъпки в DESTOBG.
И най-важното нещо, днес от 16.00 или дори може би по-рано ще съм наживо във Facebook страницата ми, към която линк ще откриете долу в описанието. През цялото време ще играем GTA 5 Roleplay, така че идвайте и да се забавляваме. А сега, приятно гледане! Здрасти, какво става? Два е при тебе. Какво викаш? Бива, викам при тебе. Ай, при мен е така, сега влязох да се позабавлявам. Брат, да ти кажа нещо. Кажи. Ами, тази студия разбрах, че имам коронавирус. Защо не си в болница тогава? Ами, не знам. Още не съм казал никой. Тази студия разбрах. Много ме е страх да кажа, но няма кажеш на някой смисъл. Няма, спокойно. Ще го пазим тайна. Ти откъде си между другото? Дупница, знаеш къде е? Да, знам. Ти откъде си? Чай, гости ме, много познат, да не снимаш някъде в YouTube. Не знам. А, брат, да ти кажа само нещо, че интернет ти е малко слаб и камерата се размаза доста. Добре. Брат, от някъде не снята знам, честно. 2015, снимал ли си клипове? Не помна, било отдавна. Shadow... Black Shadow ли си тя, брат? Не. Въй, то са ютубър, бе. Абе, не го ли помниш, че дете играе GTA 5, бе? Shadow нещо се. Shadow Hex, въй, ти ли си, брат? Въй! Брат, може да питам нещо? Питай. Снимаш ли още в YouTube? Да. Не. Сега правиш клип или нещо или просто да? Аз иначе не влизам тука. Правиш клип? Да. Оле, Михо, брат, ай ще оставам тогава, ако искаш да гледаш преда. Там други си маряци. Добре, лека вечер. Ай, брат, чо ми са? Чао. Здрасти. Кво става, братло? Нищо интересно при тебе. С Джим. Как да караш? Ти не си ли оняла? Shadow Hex, бе. Да. Кво става? Клип ли правиш? Да, отново. Е, сега включвам покая, па. А, ако искаш няма да те включвам, няма проблем. Да, ти ме включи. Добре. Кво става? Ами нищо, реших да се позабавлявам малко и този път да махна грин скрина отзад, за да не си личи, ама явно и това не помага. Няма какво да правиш, все е карантин. А, винаги има какво да се прави. Ракия? Аз не пия. Не знам дали знаеш. Не, много тъпо. Еми, забавлявам се с други работи. Red Bull, че си имам тук да си пия. Не. Ти какво правиш този сайт? Ебавам с хората, няма какво да правя. Супер. Молодец, фан, ба. Така се трябва. Ами ако искаш да те останам, да не те задържам. А му буде, е. Добре, айде, бай. Мале е. Е, бати нинджата, момче. Едната една сигара, ето га говорим с вас. От затвора ли се снима жебра? Не. Какво става? А, здрасти, брат. Ти сме вече. Много слабо ви чувам. Стой, една скуда. Че ми се пиши. Откъде си? Дупница, вием. От София. Какво правите вие? Ето няма какво правим. Като в тази карантина, какво си правим? А, аз доколкото виждам София се излизат без дим пука. При тя е нещо ново, брачето. Няма. Търся да се забавлявам тука. Нещо? Не, момичета, ей така за фън. А, ти да се покажеш. А що си с тези маски, коронавирус, не? Не точно. Под прикритие. Що?
Така бе, да не ме познаят. Да не дойдат при тебе някой или какво? Не, не, няма кой да дойде. Тома град никой не го знае. Кво казваш? Кво казваш? Да не си мафио. Не. Ако искаш да ги махме тия неща. Айде махаме. Айде го. Е, Шадо Хекс, какво става? Аз това също си ти. Какво? Какво? По гласа ти, чухте по гласа и също си ти. Супер. Айде, бях сигурен. Са даваш ли на живо? Не снимам в момента. Ти май си правите домашно партия. Па гордо. Супер, супер. Ай. Добре. Сидиме там. Добре. Айде. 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 Здрасти. Здрасти, що си случила? Не, така за фъна, не знам. Ти ли си се напушил ти като остана? Аз не пуша. Айде, напушил се. Не ми пречи да ги сваля по принцип. Твое мнение, ти си знаеш. Окей, какво става при тебе? Не, нищо, просто ти е. Ма е скучно по време на карантината. Бая, при всички. Знаеш какво имам тука за тебе? Ще приемеш ли този букет? Какво казваш? Секунда, че не те чух. Мислам, че си много мил, благодаря ти. За нищо, за нищо. Нещо интересно? Не. Да не гледаш TikTok или просто пусна тази песен? Не, около мене се гледа TikTok. Ясно. Бая. Виждам зад нея едно нещо червенко, дето мърда много. Ти откъде си? Дупница ми ти. Само кол. О, Куартес. Не, да се намерим по кринч от тръжи, гледам. Чао. Добре, чао, чао. Кринчнах! На мен ми е по-неудобно да ви гледам двамата как се гледам. Ама и на мене. Брат, аз няма какво да кажа, смисъл. Направих това, което трябваше. Зарадва се, момичето. Как бе, добре си реагира. Абе, не бе, трябваше по-сърце раздирател. Да, не позна да й подари такова, специално не я чакал, брат. Аз ще да затворя на това, което го подаряваше това. Това ти говоря. Здрасти. Здрасти. Кво става? Добре, това е добре, че ти става. CS 1.6 ли играеш? Че как тя ми става? На теб става ли си? Става, става. То ставаше и да не става на тия години. Що става? Добре, добре. Да. Кво играеш ти? Need for Speed. Бе, аз не виждам, че е CS. Що направо с бати ги правя лес, тук ти казвам. Браво, що не обръщаш внимание на жената, играеш? Жената по-късно ще игра с нея. Да не си легна. Ще чака, добре. Айде, гледам те дали ще... Не, ще забавлявам се. Айде, гледам те как ги биеш ти. На колко си? Бате 11.5. Питам на колко години си? Така ли? На колко ти изглежда? 24.5. На 30 съм. Ехе! Много те обичам. Еми бате, удартявам вече, какво мислиш? Ама поне си играеш, това е важното. Аз на колко ти изглеждам? 20... Колко от мен е? 22-3? На 21 съм. Добре си, добре. Пак съм близо. Горе-долу. Други игри играеш ли? Не. Вечер си играя там с жената. Ясно.
Е, убиха ме, гледай какво стана, е! Не гледай да телефона! Да се занимаваш да ме разсеваш само. Ай, говори малко с жената и сайбъл. Добре. Подари букета, подари букета. Докато мъжът ти го няма нещо против да ти дам това. Какво е това? Какво? Това е букет. Ти имаш ли приятелка? Имам си. Имаш? Да. Какво се занимаваш ти? Работя онлайн на компютъра. Какво работиш онлайн? YouTube. Говори ли ти нещо? YouTube ли? Да. Какво бачкаш там? Какво работиш там? Правя клипове и онлайн стриминг. Така ли? Какви клипове правиш? Като цяло всичко, което ми харесва, но главно са игрите. Браво, браво. Той приятел ми много обича да се занимава с някакви игри, всякакъв тест. Да, да, виждам, виждам. Вас се пити каква бира пива. Вие какво пиете? Бира ли? Да, той пи бира. Аз никакъв алкохол не пипам. Особено па бира, само като я видя ужас. Ми ти не пиш ли? Не, никога не съм близвал дори. За жалост. На моите приятели. Никакъв алкохол не си близнал. Никога. А ти чай пушиш ли? Не. Браво. Браво, браво. Какво се срещат по тях? Рядко срещат, ама на който и да го кажа, рядко вярват и само като се събереме, чак тогава вярват, като вият, че наистина не пия. Моят приятел пушише цигари, ама както мази, ги спряш, като цигари... Аз цигарите още от малък ги мразя, защото дядо ми пуши и от цигарите повръщах, защото ми ставаше много гадно и да. Ко става, батко? Нищо, ако искаш да му кажа канала да го види. Или ще играе той. Да му кажа как ми е канала да види. Да ми види канала. Какъв канал? Напиши в YouTube Shadow Hex. Правиш някакви клипчета, ли? Да. Как? Shadow Hex. Shadow ко? Чакай, ще го напиша. Ще изпратя линк, секунда. Ей, това най-отгоре. Това ли е? Да, най-отгоре. Ама включи канала, махни клипа. Целият канал включи. Всички ме преследват. Включи целият канал, казах. Не гледай клипа. 300 000 абонати ли? 400? Почти. Ко направи ти? Ко направи ти? Ко правиш ти? Ай, батко. Ти го бе! Моторчето нещо не може да се качи. Да, да, изчакай точно 3 минути да видиш. Прекъсни ми интернета. Прекъсни ми интернета. Или им падна батерията. Вау, днес попаднах на наистина приятни хора и съм много доволен. Надявам се и на вас епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи можете да гледате долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!